Над 30 са младежите, включили се в семинара. Те дискутират въпроси, свързани с бъдещата им реализация. Като идеята на срещата е младежите от ромски произход да се запознаят с възможностите за продължаване на образованието след средно, т.е. за кандидатстване в висше учебно заведение, а да говорим за разкриване на потенциала за продължаване на образованието и за младежките лагери, които прави Младежка фондация Арета. На обучението се представят програмите Заедно напред на Младежка фондация Арета и Равен шанс достъп до средно образование на Тръз за социална алтернатива. Регионален координатор за Стара Загора и Сдружение Свят без граници сред партньорите и домакинът на събитието Международен младежки център.